Kaçırsın. Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли в моят канал. Днес съм с Деси. Здравейте! Аз съм... А там седи сестра и тя много ще се хили. Нещо като медицински храни. Ето точно така. Имаме цяла кутия, която вече си позволихме да отворим, защото тази кутия седи при мен от месец. И искам да я отворя. Не съм опитвала нищо от тази кутия, както и тя. Предполагам, че не е ходила в Китай. Как съм ходила? А, добре. Така, сега ще отворим тази кутия. Ще видим листовката. Да, тъй като това момиче тук знае много добре английски. Какво пак сега? Хайде! Ей, тук има сухи кърпички, земи и се избърши. Е там, до шапката, между прасето и шапката. А, там, добре. Просто ги земи спокойно. Тук имаме листовка с нещата, които има в тази кутия, защото върху тях всичко е написано на китайски. Такива. Ще ядем. Само да кажа, тук има такива гадости. Кой тя ще ги опитва? Тя не ни са хиля обаче. Така, добре. Добре, взимам едно. Да. Оле, това е червен паяк. Това не е червен паяк. Това е скарида. Падна ни с някакъв чипс. Предполагам, че вътре има скариди, защото е нарисувана скарида. Да. Не, няма вътре скарида. Ебисен. Ебисен се казва. Добре. Скаридки ядат ли са? Искаш ли водичка да пиеш? Чипс от скариди. Чипс от скариди. Направо. Може би чипс с скариди. Мириш го? Добре, що казваш? Чакай, личи пък си малко скариди пък. Ама, опитваме ги заедно. Колега, опитваме китайски храни. Да, ще ме почи. Две, три. Много лошо. Още не. Бе, няма толкова лошо, да ви кажа. Не е зле, но миризмата е ужасна. Миризмата е гадна, обаче вкуса не е чак толкова сирен, колкото миризмата. Всичко е добре. Всичко е добре. Ти не си добре. Какво искам да я имам? Не знам. Бабе, че си там. Вот, каш. Ще отново го разчети, нали? Ето това. Това няма да ви казвам какво е. Васаби! Васаби нещо. Васаби. Я? О, мага, не! Ю! Каква мирише на смърт? Оле, оле, миризмата е. Мирише на хепи. Е, така мирише хепи. Да, защото в хепи продават... Ама да е опитно. Ама е хубаво. Йо. Не, тя се взима сега би трябва да дърпа. Как е? Малко ручи. Ани, ти си странен човек. Това нататък ще му хареса. Ето това, странно продълговато нещо. Я да видя кръченката. Не. Чай, блин. Да, това е тука. Ето. Да, аз ще тя. Това е вкусно ли? Омагам! Това е много вкусно. Ябълко? Да, има вкусно ония пай от Макдоналдс. Ябълко и канела е това. Какво ще кажеш? Вкусно ли? Да, вкусно. Да, този път да. Да, този път не си вкусно. Ама. Да, това е като ябълко. А, това е ябълко в пай. Аз чудо, защото е нарисувано на ябълко. Ето, така изглеждам. Не знам даже дали фокусирам, но все пак. Искам да ми ускат. Звънилов! Казвам, че е звънилов крем. Добре, ми изглежда като какао. То? Ми няма други бе. Да. Не знам, какво има вътре бе?
Ами просто бисквита, питайте мен. Вкусна бисквита. Има вкус на бисквитите от Starbucks. Да, но не е вкусно. Кафявите. Да, нищо. Какво? Това е KitKat с мача. Да бе, боля, аз обожавам мача. Фокус, моля, фокус, моля, фокус, моля, фокус, моля. Фокус! Тик-так, KitKat. Ще падна, ще падна, но не ще да фокусира. Да, общо взето KitKat-че с мача. Мача, чай, мача, чай. Оля, аз обожавам мача, само това ще ви кажа. Искам да помня. Не знам на тебе дали ще харесам, аз просто много обичам мача. Оле. Дай. Ти обичаш ли мача? Да, аз обичам. Ти кой не обичаш, изи въпроса? Майко. Вие цялото го изяде, на Миша ни остави. Шмачо. Изтеглихме това, не е. Това е... Отново май не ще да фокусирам. Това са пилешки... Пилешки... Някакъв чип с пиле. Какво се изглежда? Има ли нещо, което не обичаш? Не. Броколи. А. Срам ти, позор. Не ги харесвам, защото и мама не ги харесва. Вити, как ги беше тогава? Не ги ям. Не ти бе, ти. Не, аз ги ям само с метана. Най-много да ям броколи. О, тук са 4 чипсчета. О, супер! 4? Да, ето да. Едно на 3. Оле, това е огромно. Ами, тъкмо ми за Миша да запазим. Да. Ето че едно на 3. Добре, мерси ми. Дайте да фокусира. Оп, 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 май фокусира, чакай. Не го движи. Готово. Айде, не, браво. Чакай, не чувствам краката. Едно, две, три. Ами аз вече го питаха малявката. Да. Да, много късно. Но е силно обаче. Не е силно. Силно е. О, мисля, че съм. Хейло, вдъхне с майл, френ! О, тога ми риши. Ни опитам. Виж, на тебе сме ти запазили тук да амниш малко. Хоум пай. Хоум пай, дами и господа, хоум пай. Батерията пада. Миша! Амай. На мен. Миша, пречиш малко така, мъненко малко. Това малко на пепе бисквита. Де, това пак е изяди цялата. Боже, това прасе е от малко. Добре, аз съм. Ще трябва нещо вкусно. Стори. Какъв е тоя прах? Дълга ли ми предлага тук? Няко мочи. Лъпи май, това мочи е това. Не, не, това не е толкова такова мочи. Round shaped, fluffy rice, cracker roll. Со... Ай, не, защо мириш? Soy bean. Оле! Боб, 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 сос от боб. Тя обича боб сладеница. Много. Тя е любимото. Мириш отвратително, но това не мириш на боб сладеница. Това не мириш на нищо. Мириш на вкусно. Я ще дам близалката ти. Това мириш на въздушно кроки. Може ли аз първа да пробвам? Да, че това само ти ще го опиташ, аз няма да го опитам. Аз искам да пробвам. Ама, бързо, бързо, амай! Как е? Вкусно. Вкусно, вкусно друг път. Ани? Да? Паже ме. Е, това искам да опитаме. Някаква количка странна. Количка? Манинка количка. Така, супер, идеално, давай. Да, не. Така, имаме нови членове на компанията. Както виждате, Михайла реши да се среща и да дойде. Ау, не си! Михайла, чика. Не си си го преда. Сега ще опитваме тези бомбончета. Дай да ги видиш. Миша, ако обичаш.
в TV предаване вежливо си. Sugar candy. И го опитваш преди да сме раздали, да сме всички опитали. Ето тога е още. Айде, едно, две, три. Ями, бляк, зап. Много сам цветя. Да, това ли флауър пише? Има вкус на мириса на цветя. На мен е вкусно 10 от 10. Тези са с кисело зеле. Йей, най-сетне! Кисело зеле и магданоз. Оу, интересно. Арбе! А, оп, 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 ето го, фокусира. Cabbage taro balls of corn snack flavored with small pieces of seaweed. Това... Зодорасли! Това не е магданоз. And Japanese brown sauce. И японски кафяв сос. Боже, моля те, не искам да умирам днес. Всеки мирише. Това мирише на уния пиците. Мирише на кисело. Преди се да имаш ногти. Не го докосваш. Айде, едно, две, три. Малко соленичко. Не ми харесва. Не ми харесва. Не! Не пред камерата, така бе! Сега ще опитваме нещо под някакво подобие на храна за кучета. Стой, ни дърпай! Ето така изглежда. Айди, показвай я вече. Така? Опа. За май ще това ще потруши. Пред. Ще има много... Какво е това? Потруши. Това е нещо... Пипай. Някакъв... Някаква... Не. Царица с... Оле, това е буквално причина на храна за кучета. Шимичоко корн... Корн снак, soaked into chocolate. Това е царевично... Това е обвито в шоколад. Царевично обвито в шоколад. Ани, наред. Ай, инжа! Добре. Изправи се. Оу, какво е? Изправи се с хубаво. А, прекрасно, стой. Вкусно е? Това е много вкусно. Вкусно е. Обаче в началото помислих, че е някакъв крем. Обаче е вкусно. Ако видеото ви е харесало, поставете палците нагоре, абонирайте се за канала ми. Ми! Не, ни! И ще се видим следващия път. Бай!